Святуваме, благодариме Ти за Твоето обещание, благодариме Ти за храната, за водата, за облеклото, за въздуха, за топлината, за дъжда, за всичко Ти благодариме, Господи. Молиме Те, благослови Това наше събрание да бъде за Твоя слава и за наше добро. Амин. Молиме Те за тия, които са болни, за Бойка в Пирогов. Моля Те, Господи, тя иска да напуска Пирогов. Моля Те, укрепи духа и да мирува там, докато е там да вземат правилното решение. Не знаеме точно каква е диагнозата. Ще се узнае, но ние Те молиме, Господи, да изцелиш кръвта и тя да изповяда, че напоследък не се храни, няма апетит. Ние Те молиме да й дадеш дух на покаяние, Амин. Да изповяда греховете си, Амин. И да свидетелим на Твоята мощна сила за изцеление на раци, на тумори, на левкемии, каквото и да е болна, нема невъзможно за Теб. Ти можеш да изцелиш от всяка болест, от всяка немощ, но тя да се покая напълно и да не да престане да се занимава с странични неща и да вярва с странични внушения. Да, Господи. Молиме Те, дай покаяние и на тая Мария. Да. Тя също беше болна от рак на дебелото червоти и цери и тя сега стана голяма учителка. Помогни, изобличи я за това, което говори против православните, да се покае, защото е страшно да не би той демон на рака да се върне обратно. Ние не го желаеме, но Те молиме Ти да я предупредиш. Молиме Те и за другите болни, за Кристина на Розалия. Господи, раздържи, освободи и серия. Молиме Те за Нора, която е тук много добре, той е много зле. Моля Те, докара и майки и сестра и до покаяние, защото разбирам, че оттам от тая война тя се влошава. Те проповядват небиблейски неща, вярват в небиблейски неща, вярват в хубави неща, които не са верни и това не е истина. Не е библейско и ние Те молим всичко това, което не е библейско. Моля Те да й дадеш твърдост да устоява в крайна сметка. Ти си победител. Амин. Молиме Те за всички други, които са попаднали под различни влияния на различни ереси, които се разнасят сега по целия свят и Ти си предупредил още тогава, когато излизаше от храма. Да, Господи. Че ще дойдат много лъжепророци, много лъжеучители, ще покажат много знамения, много чудеса, за да им повярват и да отклонят Божия народ от истината, да, да може да бъдат погубени ония, които не обикнаха да вярват в истината и затова накрая и Ти ще им пратиш дух на лъжа, за да бъдат осъдени всички, които отвърлиха истината. Да, Господи. Помогни ни да стоиме в истината. Амин. Молим Те да ни благословиш сега в това събрание, в това малко. Парах Ти, че Господи, Ти си и тук на това място. Амин. Ти си на всяко място, където двама, трима са събрали в Твоето име. Моля Те всички да ги благословиш подобни събрания тази вечер по целия свят, този град, където има двама и трима събрани. Изливай Духа си да усещат Твоето присъствие и пълвай ги с сила, зареждай ги с сила да бъдат здрави и целени. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти. Молиме Ти за Димитър на страйки, отклонява се от църквата. Това отклонение минава към отстъпление и ние сме свидетели на много такива младежи, които се отклониха. Да, и някои си загубиха вярата, а някои душите. Това да не бъде с Димитър, Господи, но върни го обратно при себе си и в църквата. Молим Те за всички други, които се отклоняват от пътя на истината. Върни ги, Господи, както Ти казваш, че оставаш 99. Добрият пастир и отиваш и намираш заблуденото овца.
Моля Те за всички такива заблудени овци да бъдат намерени и върнати в Твоето стадо, Господи. Амин. Слава да бъде на името Ти. Благослови събранието ни. Ръководи това събрание, души святи. Изпълвай ни със силата на Духа. Молим Те за видение, откровение и дарбите на Духа да се изливат в тия събрания. Слава да бъде на името Ти. Амин. Имела, Господи, молим Те, сестра Имела е в тежко състояние, развържи и освободи от този лъжлив дух, да напусне тялото й и ако има някакво лъжливо учение да се е заквасила, откри директно, Господи, за да се покая и да бъде освободена. Предаваме Имела в Твоите ръце. Слава да бъде на името. Амин. 517-та песен. Как някои, които са умити, очистени от кръвта на Исус, свършват се назад, приемат такива лъжливи учения, не приемат никакви скърби, никакви болести, никакви наказания, Бог не наказва. Така ли е? Какво пише в Евреи? Който е баща, който не наказва сина си. Ако някой греши и не бива изобличаван и наказан, той е незаконно роден син. Нека ме чуят всички, които го проповядат. Защото се набъдили много проповедници, които казват, няма проблеми. Бог ни обича, той не наказва, той не ни изобличава. А какво ни чака? Чака само да вилне. Значи не се грижи за нас, ако не го прави това, ако не ни изобличава. Така излиза. И така ние му благодарим за всяко наказание, за всяко изобличение, за всяко предупреждение. Благодарим му за всички тия предупреждения и изобличения. Господ да ни дава, защото още на Йов там казва, Бог говори веднъж и ако не забележат, още веднъж. И трети път говори и ако не забележат, какво става? Допуска болест. Така че Бог не наказва, не се притеснява и Бойка нема проблеми. Бойка се е отклонила, явно се отклонява. Тя е до тук и ни пита за работи, които аз се познавам сигурно от 20 години или от 3. Абе ние се молиме за нея, Господа я съживи да дойде на себе си, да се опомни, защото се опитва, постоянно се опитва. Освен това много пъти съм я предупредил, не предлагай тук хора, които не вярват в Бога, да се молим за изцеление. Ама те са болни от рак. Бог е допуснал тая болест, за да се опомнят и да повярват. Има да стане, товариш църквата, товариш ми и мене. Не идва и тук тя отчита някаква дейност такава, нали, че отива при някакви болни, дай да се молим за изцеление. Съгласни ли са? Те искат ли да се молим? Ами не знам. Вярват ли? Ама това се нарича чародейство. Така е. Когато ние се молим за човек, който не иска да се молим за него, това е чародейство. Ние почваме да му влияваме. Така ли иска Господ? По този ли начин? Унижаваме Бога. Значи, давай сега, Господи, дай тук да се... да помогнем на този човек, нали, за да може да стане той християнин. Той върви и казва, ако някой е жаден да дойде, като не е жаден, не може да му сипеш в устата на си. Ако не е жаден, като жаднее ще дойде. От смъртта съм спасен. Димчо, давай. От смъртта съм спасен, Божи ми. Yeah.
там. 520. Ах, радость чакат небеса, спасените сердца, когато верни кутокай, премина Божий рай. Там первото на живот,
Dajte, žife, žife. Žife, žife, smrt na toj pobedi. Žife, žife, Gospod Bog se javi. Žife, žife, se slava obražeš te vodi na život. Който е на покрива, да не слиза, да взима нещо от къщата си.
и който е на нивата, да се не връща назад, да вземе дрехата си. Но горко на непразните, на кърмачките през ония дни. Затова молете се да се не случи бягството и зиме или в събота. Защото тогава ще бъде голяма скърб, каквато не е била от край свят до сега и няма да бъде. И ако не се съкратяха ония дни, не би се спасила никой плът, но заради избраните ще се съкратят ония дни. Тогава, ако някой ви каже, ето тук е Христос или там е, не вярвайте. Защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци и ще покажат големи личби и чудеса, за да превъстят, ако е възможно, избраните. Ето, казах ви отнапред. И тъй, ако ви кажат, ето в пустинята е, той не излизайте, ето в скришните стаи не вярвайте, защото както светкавицата излиза от изток и се вижда дори до запад, тъй ще бъде пришествието на Сина Човека. Защото дето бъде трупът, там ще се съберат и орлите. И веднага подир слънцето на ония дни, скръбтя на ония дни, слънцето ще потъмне, и месечината не ще даде светлината си, а звездите ще изпадат от небето и силите небесни ще се разплатят. Тогава ще се яви на небесата, на небето знамението на Сина Човечески и тогава ще се разплатят всички земни племена и ще видят Сина Човечески да идва на небесните облаци със сила и слава голяма. И ще изпрати ангел лице си с гърмогласна тръба и ще съберат избраните му от четирите вятъра от едната до другата, от единия до другия край на небесата. От смоковницата вземете подобие, когато плодите и станат меки и пуснат листа, знаете, че е близо лято. Та и вие, кога видите всичко това, знайте, че е близо при вратата. Истина ми казвам, няма да премине този род, докато всичко това не се избъдне. Небе и земя ще премине, ала думите ми няма да преминат. А за оня ден и час никой не знае, нито небесните ангели, а само моят Отец. Но както беше в новите дни, тъй ще бъде и пришествието на Сина Човечества. Защото както в дните пред потопа ядяха и пиеха, женеха се и се мъжеха, до оня ден, в който Ной влезе в ковчега и ще узна, и не узнаха, докле дойде потопът и изтреби всички. Тъй ще бъда и в пришествието на Сина Човечества. Тогава двама ще бъдат на нива, единият взима, другия остава. Две жени мелят на мелницата, едната вземат, а другата остава. И тъй, бъдете будни, понеже не знаете в кой час ще дойде вашия Господ. Знайте това, че ако стопанинът на къщата знаеше в кой час те дойде крадеца, той щеше да стои буден и нямаше да остави да му подкопаят къщата. Затова бъдете и вие готови, понеже в който час не мислите, ще дойде Син Човечески. Ако е оня верен и благоразумен слуга, когато господарят му е поставил над слугите си, за да им раздава на време храна. Блазе на оня слуга, чието господар, кога дойде, го намери, че постъпа тъй. Истина ви казвам, че той ще постави него на целия си имот. Ако пък лошия оня слуга каже в сърцето си, няма да си дойде скоро господарът ми, па начене да бие другарите си, и да иде и пие с пияниците, господарят на този слуга ще дойде в ден, в който не очаква и в час, който не знае. И ще го отдели и подложи на еднакво с лицемерците,
там ще бъде плач и скърцане с зъби. Амин. Това пророчество на Господ Исус се отнася за две неща. Първо, за падането на Йерусалим, за разрушаването на храма и за края, когато ще дойде Господ Исус Христос да вземе своите си. И затова ще кажем няколко думи само. Много трябва да се говори, аз ви казах в събота, купете си Юдейската война от Йосиф Флавий, ако я намерите, четете, ако не по интернет може да намерите, четете я за ужасите, какво се е случило в цел Израел. Дойдоха от Галилея при Господ Исус Христос и казаха: Пилат смеси жертвите на галилейци, кръвта на жертвите с техната кръв. И той ми каза: мислите ли, че тези галилейци беха най-грешни? Не. Но ако не се покаяте, като тя ще загинат. Или мислите ли, че они 18 души, върху които падна Силоамската кула и ги изби, беха най-грешните жители на Йерусалим? Не, казвам ви, но ако не се покаяте, като тя ще загинат. Върху какво наблега Господ Исус? Върху покаянието. Върху покаянията. Може да сме много грешни, покаяме ли се, ще оцелеем. Може да сме малко грешни и не се ни покаяме, ще погинем. Защото колкото и малки да са греховете ни, без Исус не може да се спасим. Това, което Той говори, да не вярваме, нали, в големите заблуди, аз съм извадил, че 1648 година се явява един, който каза, че е Христос, Савахай, какъв беше там. В 1748 година се явява друг. В 1948 година се явява Мун, който сам за себе си говори, че е Мун. Това значи Исус Спасител. И сигурно разбрахте, че негови последователи са застреляли там, кой беше на японците, съобщават по телевизията за някакъв син на униска. Умре Савахай еди кой си, умре еди кой си. Другия умре, Петър Дънов умре, не знам дали Виссарион е още жив. В Русия има още един такъв лъже учител, който е полъжал много българи, които са си продали апартаментите, имотите и са му ги дали на него парите и са се заселили в Сибир там някъде и правят някаква комуна. Той дойде тук в София, едно момче е станало и го изобличило. Ти ли беше на кръста? А, не съм бил. Е, нали ти си Христос? Нали ти си Христос? Маса българи са били умотани с Петър Дънов и продължават да бъдат умотани. И си вярват, че Петър Дънов е бил преродилия се Христос. А Исус тук предупреждава: не вярвайте по времето на апостолите, първите апостоли, там са се появявали такива Исусовци, които са извеждали хора по 4000, по не знам колко хиляди в деяния на апостолите, по-натам ще и на откриеме. И хората са тръгвали и са мислили, че това е Христос, а Исус каза: не отивайте. И сега, ако ви каже, във Варна е, не отивайте, в София е, не отивайте, ако там е Исус Христос. Исус Христос къде е? На всяко място, където двама или трима са събрали в Неговото име. Той е там със Твоя Дух, Той е тук на това място. Той е на всяко друго място. Амин. Сега тук искам, вмъквам само това, че вече вие имаме трети провокатор. Знаете, че има предупреждение, че срещу вас ще започне яростна съпротива. И на всяко събрание, три събрания имаме провокатори, които идваха и се опитват да смутат събранието. Нали, първият беше това Куршумов, след това Мария, приятелката на Бойка малката, живее при нея.
След това в събота дойде той там и той натигна глава, нали? Не знаеме, благодариме на Мартин, че стана и си призна, че той също не вярва, благодариме, но виждате, че си Господ дава откровение на Кирил Сидеров, двама мъже и една жена. И една жена не вярват на това, което ти говориш. Не вярват, че Дева Мария не е имала други деца. И единия беше той, който стана да говори. Аз мисля, че иска думата, за да свидетелства. Той почна да получава и да философства. Другия беше Мартин, Бог да го благослови, че стана и си призна. Но жената, която също е една жена, тя не си призна, оплашени се, не знам какво стана, но то е за нейна сметка. Ако си признае, ние няма да насилваме никого да вярва в това или онова. Ние само казвам, ето тук, на кръста, при кръста стоеше той и Мария, майката на Яков и Йосиф. Край. Да. Вярваш ли го това, че другата Мария го е родила? Ами, не знам, ма не мога да не знаеш. Или вярваш, че това е Слово Божие, или не го вярваш. Или не го вярваш. Всички, които проповядват, че ги е родила Дева Мария, отпърнят Божието Слово. Ето ги лъже пророци. Много лъже пророци. И такива ще има и за други неща, и за други откровения, и за други видения. Нали? Сега ми се обажда там една сестра с майка си, не мога да се разберат, защото Жозеф Принт, той казва, Бог е приготвил много благословения за всеки християни. Представете си, вика, един чувал и дават, нали, на екрана един чувал пълен с благословения и човека държи с ръката си отворено чувала. Пуска чувала и всичките благословения идват върху тебе. И пари, и лека кола, и апартамент, и отдавен, всичко идва върху тебе. Само си пускаш ръката. Пускаш си ръката и готово. Така ли казва Господ? През много скърби ще влезете в небесното царство. Нямало скърби, нямало болести, за християните нямало. И сега един го слушам там по интернет, задават му въпрос, един пастир, имаш ли някакво желание? Да, имам желание да приличам на апостол Павел. Можеш ли да приличаш на апостол Павел? Можеш, ама първо трябва да ти ударят три пъти по 40 тояги без една и ти да устоиш, а не веднага да ти извикат държавна сигурност и ти готов да разпишеш. И не е само това, за да бъдеш като апостол Павел, трябва да се изкупиш заради небесното царство. Той не е имал семейства и сега се намират лъжи учители и казват, той е бил вдовец. Къде пише? Намерете в Библията, че апостол Павел е бил вдовец. Лъжат, за да може те да се нагласят така Библията, както на тех им харесва. Затова внимавайте как слушате. Защото ще дойдат много лъжи, велики оратори, които ще омаят маса хора. Ще ги омаят с масова хипноза. Това не е Святия Дух. Има масова хипноза. Нали, казвал съм ви много пъти, прати ми нашия Жоро, един руски много известен хипнотизатор, който само като каже така и цялата зала пада на земята. Също като Бени Хим. По същия каза с ръката си, така и всичко изпопада. После се обърна с гръб, каза така и те пак попадат. Това е масови хипнотизатор. Ама зад този хипнотизатор стои някой. Това нещо, което вчера Димчо ми каза за некои питие, трябва да ги казваме тия работи, за да ги знаете. Димчо, как се казваше? Стар Бъкс. Стар Бъкс. Стар Бъкс. Масово пият в Америка християните от това пите, което е енергийно. И масово се натоварват. И един
Абе, стани и го кажи. Един американски доктор. Доктор. Нали, той е да, доктор и той оставал след работа да работи, обаче се изморявал много. И пастора там в църквата му казал, виж какво, ние взимаме от тая енергийна напитка Starbucks и придобиваме сили и енергия. И той пробвал доктора и наистина започнал да чувства прилив на сили, обаче като застане на молитва и не чувства Бога, не чувства Святия Дух и почнал да се моли, Господи, какво става с мене? Не те чувствам. И Господ му казва Starbucks от тази напитка, от енергийната. И Господ му открива, че тези, които са създателите на тази напитка, са герове. И са направили със заклятие, с дявола тази напитка да привлича хората и да могат да се купува масло. И той човека оставя тази напитка и започва да, нали, да се моли и някъде една седмица и Господ идва и го посещава. И така. Просто то го има тук в моловете, тази напитка, той е кафене. Това е най-голем, звезда. С като лъчка. Като лъчка, да. Не звезда, а като лъчка. И така, просто трябва да внимаваме с тия енергийни напитки, защото дявола стои зад тях и то, който е монстъра, с тия три камшичета, това е 666. И хората не знаят, че това е 666 на иврит. На иврит. Да, това са числата, всяко число отговаря на буква. Това е буквата ВАВ на иврит и отговаря на числото 6. И те са три едно от друго, 666. И влиза духа на демона в човека и после иди се оправи. И така. И има прилив на сили, но Господ го няма. Господ. И сега брат Юли пък казва, че в техната бензиностанция, където той работи, продава друго питие, което се казва Ада. Ад ли беше? Хел. А? Не го продават. Хел. Кажи го. Не го продават при нас, но масово го пият. Вие, вашите хора го пият? Ими колеги имам, дето го пият, да. А и друго да кажа нещо. Благодаря на Бога, на мен е такава напитка са ми предлагали, но не пих от нея, дето брат Димчо казва. Същото. Ето брат Димчо казва, да, но не пих, да. Слава на Бога. Старбък. Старбъкс. Стара мазея и стар. Това е само, че заболи. Само една пупка са мъкнали и тя е стар. Така че и внимайте какво пиете, внимайте какво ядете. Сега, нали, знаете, че ми предупредих, че ще дойдат хора тук, които ще ни предлага храна, в която има наркотици. Наскоро след това на началника на КАТ му дадоха сандвич вътре с наркотици. И сега оне ден казаха, че и на тоя на матрон са му предложили някаква храна с наркотици. Масово употребяват тия нечестивци, за да може да побъркат народа. Внимайте какво ядете. По-добре си гответе дома, ящете по-простичка храна, внимавайте и затова, нали, не ми се сърдете, обаче не дайте да носите тук да черпите с сандвич или нещо друго. Защото аз ви имам доверие на вас, но ще дойде, ще свикне ме така, ще дойде, ще бъде пратен някой като Бойка, като други, които са наивни, ще занеси това и подчерпи хората. Разбирате ли какво става? Защо? Разбира се, аз вярвам, че дори да ни нахранат, както мен са ме хранили, нали, с метил, с други неща, Господ ме опазя. Господ ме опазя, но минах през изпитания. Нали? И други бяха ми приготвили и солна кислина. Един, да, два такива две бутилки, някаква силна отрова, сложено в мазето на моята съседка, защото нейният мъж взема моето мазе. А те са го сложили в моето мазе, за да ме обвиняват утре, че ще трова хората. А те не знаят, че при влизането ние си разменихме мазето. И така Бог е знаел, в бъдещето 6-20 години ще ми слагат отрова в мазето. И е накарал мъжа и
и той Петър се казваше, Боже го прости, и той да влезе в моето мъзе, та да сложат отровата в неговото мъзе. И продължават, но в крайна сметка кой е победител? Бог. Господ. Това, което е станало в Израел, това е първата част, след като 37 години след, като Исус възкръсна и се възнесе, римляните, впрочем не римляните, а юдеите вдигат въстание, Йосиф Флавий става начало на 100 000 армия, но тая 100 000 армия не може да устои на римските легиони. Разбита е, той се там в тия Галилея, Самария, една след друга падат крепостите и когато Веспасиан огражда Йерусалим и решава да започне обсадата, умира Нерон. Това става причина той да замине за Рим и остава сина си да продължи войната. Това е момента на затишието, където Господ казва, като видите Йерусалим заобиколен с окопи, напускайте и много хора се смеят и казват, как ще напускат, като Йерусалим е обграден. А Веспасиан дига временно обсадата. И това временно вдигане на обсадата е християните да напуснат Йерусалим. И голема част от християните са напуснали Йерусалим и са минали оттатък Йордан. И голема част са се заселили в град Пела. И апостолите са продължавали, нали, да предупреждават хората да напускат Йерусалим. Но фарисеите, садокеите там и зилотите са обвинили християните в предателство, че са предатели и че напускат Йерусалим. И са започнали да ги избиват. Но след това са започнали едни други да се карат кой да управлява Йерусалим, кой да управлява обсадата и е започнала война, междуособна война между фарисеи, садокеи, зилоти и след това пък някакви се образува някаква партия там, която е пък на тия, които не са членове на нито една от тия партии и около тях се образува друга част и започва вътре да се избиват едни други. И Йосиф Флавий казва, и дойде време, когато всички в Йерусалим бяха срещу всички, а заедно против разума. И като гледам нашето народно събрание, виждам, че там всички са против всички, а заедно са против разума. А всички заедно са против разума. Абе, обединете се, ме, какво пише там на вратата? Съединението прави силата. Какво е казал по брат? Тия снопи пръчка, за какво им е дал пример? И когато всички са против разума, нещата натам върват. И така идва сина на Веспасиан, започва отново обсадата. Всеки, който се опитал да избяга от Йерусалим, бил хващан и разпънат на кръст. Йосиф Флавий, нали, пише, че гората Йерусалим е на едно възвишение, един хълм, отгоре, около него всичко е било гора. Гората е изсечена за кръстове. Цялата гора е изсечена и всички тия, които са викали, разпъни го, разпъни го, след това са били разпънати, за да се изпълни пророчеството на Исус, ръка, която пролива кръв и нейната ще бъде пролята. И нейната ще бъде пролята. Това е пророчеството за падането на Йерусалим. Тук говори пък за когато видите мерзостта на запустението, след падането на
Јерусалим са загинали околу 1.100.000 души и Јерусалим е бил, храмот е бил разрушен, има откровения които са записани, че вратата на храма се е отварало от 20 мъже, здрави мъже, а сега сама се е отварала. И се е чувал глас в храма, излезте от тук. И една случайна, не е случайно, всичко е, имало е склад на дърва, от тия дърва, които са ги използвали за жертвоприношенията. И там имало някаква отворено прозорче, и една случайно хвърлена факла попада там, дървата пламват и оттам почва пожара. И понеже имало много, този храм е бил много украсен, имало е златни такива украшения по стените му, римските войници са обръщали камъните, за да търсят златото и така са изпълнили думите на Исус. Камък върху камък няма да остане от тая сграда. И всичко това се е изпълнило за храма. Но мерзостта на запустението идва, когато римляните завладяват, нали, Рим продават голема част, към 100 000 са предадени в роби. И на един пазар, ако не се лъжа в Александрия, мисля, че беше, понеже вече никой не ги купувал, евреите, военните разкарвали по цялата Римска империя евреи, които ги продавали, на времето е съществувало робство, са били продадени 30 евреи за един сребърник, за да може да се отърве това, дето ги е воден, а то не е случайно. За да се изпомнят тия евреи за това, че беше продаден Исус за 30 сребърни. Но това става по-късно, когато се опитва първо Антиох се опитва да възстанови храма, но не да възстанови храма, да се подиграе с храма и на мястото на храма, където е бил жертвеника, принася свиня в жертва, прасе, свиня, за да се подиграе с евреите, нали те не ядат свинско. И те е трябвало да разберат това, че това, когато мерзостта на запустението, нали, вече влиза в Йерусалим. По-късно, не знам коя година, но след мисля стотина години, ако не се лъжа, идва на власт в Цариград, не преди 100, а преди доста години, няколко века, Юлиан Отстъпник, и той решава да възстанови храма. И съобщава на всички евреи от целия свят да се върнат, да се върнат обратно, да възстановят храма, но нали, историците пишат, че се появили огнени калва там в храма, които се пръскали и ставал, настъпал страшен ужас. Нали, аз ви казах в събота, че в такова огнено калво е влезнало в една църква в Москва и се е пръснало пред... аз мисля, че съм гледал по телевизията, го дадаха по нашата телевизия. Влиза вътре огненото кълбо, грамадно кълбо, търкаля се по пътеката, отива при олтара и там се пръска. За да видим, че това, което го пише в тия книги, че е имало такива огнени кълба, да видят, че има такова огнено кълбо. И когато вече започват да строят, упорито строят, става страхотно земетресение в Йерусалим и всичко се срива. И трябва да се изпълнят писанията до възстановяването на Йерусалим. И сега вече отново ще се съгради, когато му дойде времето. Но това пророчество се отнася и за последните дни на света.
когато видиме, че по амвоните, по лазарите влиза мерзота на запустените. Некои считат, че това са влизането на лъже учители, лъже пророци, нали, по време в Русия на такива комунисти, свещеници, комунисти, пастири, а ние виждаме и тук нашите пастири, че са отстъпили и Исус казва, че те ще станат причина любовта в мнозинството да охладне. Как да обичам тия мили, скъпи братя и сестри, пастири и владици, които са писали доноси против мен, които пишат, че съм мошеник и шарлатанин. И аз го питам майор Николов, има ли безкорисно мошенничество? И той, какво искаш да кажеш? Е, нали пишат, че съм мошеник и шарлатанин? Аз те питам, има ли безкорисно мошенничество? Аз защо съм станал мошеник? Нали трябва да има някаква далавера, трябва да печеля от тая работа. Какво спечелих? От това, че се молим за болни, събираме се в това събрание. И тук използвам случай да ви кажа, нали, и за напред, това нашите събрания са събрание за нуждите на Божия народ. В това събрание може да присъства католик, православен. Може да присъства православен християнин, който има нужда. Католик, който има проблеми. Евангелски християнин, който има проблеми, е дошъл да се молим за него. Баптист, методист, конгрешанин, пенесиатен, къпто и ще да има проблеми. Но тук няма да позволяваме никакво поучение на различни, нали, доктрини. Католически, православни, баптистски, методистски доктрини тук няма да се проповядва. Това събрание е за нуждите на Божия народ, а не за препирни. И вече виждаме, че трето събрание имахме разправи с такива хора, които може да се изпратени умишлено, но може да ги изпраща и лукавия, може да ги изпраща сатана, за да ни смути събрани, за да ни разстрои, за да се разправяме с кое е право, кое е криво. Има Слово Божие, нашето проповядване наред. Глава след глава, така имам аз откровение от Бога. Всичко, и вие често чувате, когато ви питам във вашите църкви, чували ли сте да се проповядва за това и това? Не сме чували. Нема и да чуете. Чули сте в евангелските църкви да се проповядва за девството? Нема и да чуете. Чували ли сте напоследък да се проповядва, да сте чули за бедния Лазар и богаташа, историята? Нема да я чуете. Нема да я чуете, защото те са разбогатели. Сега и Бог ни е изсипал богатствата, само си махаш ръката и богатствата падат върху тебе. Изобили. А какво е това? Поклонение на Антихриста. Ще ти дам това, ще спечелиш това, ще спечелиш онова. Кой ми каза скоро, че е спечелил там от лотарията нещо. Че е спечелил наш брат и пастир, да, и от Горна Оряховица пастира на 50-та църква е спечелил от тотото, спечелил от лотарията. Върви му на човек. Върви му. Но ние не можем такива хора, нали, да ги приемаме и да приемаме те като учени. Затова добре дошли, ще се молиме, които и ще да сте, пенесиатни, православни, католици, но това Евангелие, каквото пише в Евангелие, извън него може да има откровения, може да ги приемем. Но ако ти откровения
противоречат на нещо от това Евангелие, от това писание, считаме ги, че не са от Бога. В тях няма истина. Така е записано в Библията. В тях няма истина. И затова трябва да внимаваме много какво ще се случи. Силите небесни ще се разклатят. Ще се разклатят. Сега какво става вчера и днес в Португалия? Португалия гори, страхотни горещини. Нощно време португалците не могат да спът от жега. Нощни горещини. 45 градуса. А то ще се увеличава. Сега 45, ще стане и 50. Ще станат и 50. При нас, слава Богу, има захлаждане, има валежи, ето, но не е нормално време. Аз миналата нощ бех на село, умрех от студ. Затрупах се, сестра ми има един кожух, на краката нейния кожух, моя върху мене, още две одяла и ми е студено. Зимно време. Излизам на вратата през нощта и само казах тега. Пара излиза. Това е юли месец. Това е юли месец. А юли месец, знаете, е жътвата. И има неща, които ще стават те първа. Ще има да стават, а не се чудим. И тук пише, не се смущавайте, не се плашете. Войни. Народ против народ. Народ против народ е българи срещу българи. Македонците се надигат и те сега. Какво е това? Това е духът на Антихриста. Той ги надига. Вместо да живеят в мир, да живееме като брата, да си ходиме на гости на Македония, в Сърбия, в България. Не. Ние сме по-правени. И затова не се смущавайте. Застават бъркоти и стават и по църквите. Надигат се хора, които се представят за големи светци, за големи лидери, но и запачават писанията. Веднага се отстранявайте от тях. Щом го види, че упорито изопачава писанието и проповядва нещо друго, отстранявай се. Ама къде да отидеме? Отиваш на друго място, събирате се такива, които държите на чистотата на Евангелието. На чистотата на Евангелието. Освен това, такива имаме задължение, когато дойдат да ни агитират, да ги изобличим. Да не се чудите, че ама дай да сме толерантни. Не може да бъдем толерантни с еретици. Разберете го това. Ние може да бъдем толерантни към някой човек, който не е вярващ и дошъл между нас, за да може да чуе словото. Ама аз не вярвам, ама искаш ли да повярваш? Да. Искаш ли да ни чуеш? Да повярвам, но да дойде тук и да ни говори няма Бог или нещо друго, няма да го слушам. И така, бъдете будни. Заповедта към нас е бъдете будни. Будни и трезвени. Когато дойде друго учение, трябва да го сравняваме веднага с Божието Слово. Веднага да го сравняваме с Божието Слово. И така Исус ни дава един пример тук с кой е това? Бъдете будни, понеже не знаете в кой час ще дойде вашия Господ, с човек, който е буден и той знае, значи пази къщата си, но не е заспал, а този, който е заспал, ще дойдат крадците и ще го оберат. Който е заспал? Който първо, ние предупреждаваме, трябва да се ходи на църква. Където и да е. Православна, католическа, евангелска, трябва да се ходи на църква. Така е казал Господ. Не представайте да се събирате. Това казва Святия Дух. Защото с какъвто си събереш, такъв ще станеш.
Това го говори и народ, народните пословици. С какъвто си събереш, такъв ще стане. Знаете за това момче, което отиде в Холандия, нали, сега вече не е тайна това, че в Холандия има специални организации, които предлагат, разбрахме, нали, официално го съобщиха, по 500 евро месечна помощ. Обаче при едно условие, че тия момичета и момчета, момичета трябва да ходят да проституират и какво си изкарат допълнително, добре, а момчета трябва да обслужват гелове. По 500 лева плюс това, което се изкарат от тия гелове. Това какво е? Какво е това? Това не е ли мерзост? Не е ли мерзост? Две такива сестри изповядаха пред мен и за това са отишли там. И се разболяха, слава на Бога, и двете са добре сега, защото изповядаха греха си. Изповядаха греха си и тип ще ви кажа какво стана. Щом си призна греха, Господ я освободи. Беше обладана от, нали, докторите казват шизофрения, нали, не е добре. Обаче молихме се, изгори там книгите, призна, че е отишла в Холандия, че е правила това. И какво стана? Изцелия Господ. И аз вървам по тротоара изведнъж. Брат Петре, брат Петре, от един. Там някаква гостилница. И я гледам тази. Какво се настави? Здрава съм, слава на Бога, почнах работа, ето работа тук. Слава. Но трябва да се, да се махат. А този има обаче и такива случаи. Дето го доведаха от, не знам да ни помните, на Боли на Ливада, отишъл е там, чул е за, за това благословение в Холандия, 500 евро получава и започнал. Приели са го в общежитие на травестити и е започнал да обслужват обратните и го обладават бесовете и ходи там от църква на църква, от евангелизация на евангелизация и го докараха на Боли на Ливада, като почнахме да се молиме. Не знам дали помните какво започна да прави той. Ревеше като лъв. Ревеше като лъв. О, и това брат Иван, Бог да го прости, вика, казва ми се, няма да бъде освободен. В това, в това развратно състояние покойник се е присмял на Святия Дух. Защото той дух на разврата ще го накара да се подиграва със Святия Дух. И той се разплака и си го отведаха в един период. Ето го, това е последно време. Какво е това? И сега кой каза? Панчо ли каза, че... Али, ти ли каза, да, че в Германия вече съгласували закон, нали, можеш да си смениш пола, можеш да си смениш партньора, дали е мъж или жена, по твое, по твое усмотрение. Какво е това? Содом. Европа става на Содом. Содомия. И няма да се очудиме, ако се късат дъгите там на Холандия и всичко това бъде издавено. Вие знаете ли, че много места в Холандия е под нивото на морето. И там са заградени с огромни диги и това нещо. Едно земетресение, Господ ще ги разкъса и ще стане само на гейове и на лесбийки. И затова бъдете будни. Внимавайте, не се подлъгвайте. Сестра ми е забравила, ние с нощи бяхме при сестра ми. Любомила я знаете, нали, в другата църква. Тя постоянно се клати и пее някакви песни. Това момиче беше съвършено здраво, отличничка, завърши финанси. Идваше на Банчо Кирил и на доктора, он ходеше и решава
да почне да ходи на рок концерти. И там се появяват някакви ухажори, които се представят, че много я харесват, че много я обичат и тя ги кани на рожден ден и нека водещ на този концерт уж се е влюбил в нея и почва да се среща с нея, да излиза и идва на рожденния ден и запознай се с моята годеница. И тя на нея говори, че се жени за нея. И тя блокира. И тя се стара и вика, това не е верно. Ама аз съм го чул от майка й. Аз съм го чул това от майка й. Затова нямате работа там. О, чака ми, Сатана ми чака само да отидете. Само ви чака там да отидете да ви нападне. Имате там работа. И сега се молиме. И страх Динка, тук ли си, къде отиде? Ето я, за нейния внук Димитър. И той е тръгнал по тия... Дискотеки. Но там е друг дух, разберете ми. Ама търсите развлечения. Е, опитват се и някои църкви, евангелски, вече станаха на дискотеки. Да. Пляскат, скачат, рипат. Да. Какво е това? Това действие на духа ли е? Това ли е Святия Дух? Така ли са пляскали святите жени и апостолите? Събират се и почват да танцуват, да пляскат, да скачат. Така ли е било? Не. Така ли е било на 50-ница? Не. И сега не искам да обиждам никого, но някои от тия сестри, от тия църкви, така са се надекизирали, нагремирали, оскубали си вежди, начервили си тук капачите, начервили си устата, ногтите. И това вие и аз ги питам сега. Мила сестро, ти представяш ли си, че Дева Мария се е нарисувала като теб? Ема не, то е било друго време. Нема друго време, бе. Нема друго време. Чули ли сте сега нещо да се проповядва по евангелските църкви за смирение? Няма, трябва. Чули ли сте думата смирение? Нема. Ние сме проспериращи. Проспериращи, докато затънете. Бъдете будни, събудете се. Стани, ти, който дремеш, който спиш, защото идва Исус и ще отдели на такива хора делът им при неверни. Къде ще ги намери, когато дойде Исус и ние сме в греха? Как ще се явиме пред Него? Какво ще стане? И тук 50-тите взимат тия стихове и казват, това става, но това се отнася за грабане. А не за грабането. Тук Исус казва, не знаете в кой час Исус ще дойде. Ще дойде и наистина ще грабне. Кои? Избраните. Бодните. Апостол Павел казва, първо мъртвите ще възкръснат, а след това нас. Останалите живи ще ни грабне и заедно с Него ще пребъдем. Има, това е първото възкресение. Но некои Димчо ми каза, че тех там някакъв пастир проповядал, че имало първо грабване и второ грабване и първо възкресение и второ възкресение. Петър Николов. А? Петър Николов от Елен Пелин, моя приятел Петър Николов. Ще има първо грабане, второ грабане. Първа стерия вика и втора стерия. Да, ще има. Добре е да сме готови за това грабване, но преди да стане грабването, ще стане голяма скърб. Така че ето тук ние го четеме, че няма да се избави нито една твар, нито една плът, ако Господ не съкрати дните. И тогава ще заповяда на ангелите си да събере избраните от четирите краища на света. Тогава ще им заповяда, а не преди грабване. И нали, говори на Боли на Ливада един... Преди скръпта искаш да кажеш. Преди скръпта искаш да кажеш. Той казва, Исус ни грабва преди скръпта, а на вас, брати и сестри,
приятно прекарване през голямата скръп. Подиграва се. Да, подиграва се, но не знам жив ли е Бог да му е на помощ. Затова бъдете будни. И ето тук това, което а за оня ден и час никой не знае. Освен никой не знае, нито небесните ангели, а само моя Отец. И сега отивам на църква във 2:50, Бог да го прости, Тодор Ренчев. Прочете тия. Брате и сестри, това става дума за времето, когато Исус е бил на земята, той е казал, че никой не знае. И той не е знал. Обаче като отишъл, вика, на небето, Бог Отец му е казал и той сега Исус знае и той може да ни каже на нас и ние да знаем. И на вратата аз го питам, брат Тодор, ти наистина ли вярваш, че Исус Христос не е знаел много работи, че трябва да отида на небето и Бог Отец да му ги каже. А той пребъдва и в оня момент и пребъдвал на небето. Бог Отец е с него, бе. Бог Отец знае всичко. Защо? Не се знае. Защото часа не е определен. Часа ще стане според развръщаването на народа. То може да стане по-скоро, може да се отмени, ако хората се покаят. Но ако народа не се покая, така ще си дойде този час. Защото има някаква, казва на Аврам ли, Бог му говори, че неговото потомство ще отиде в робство, докато се изпълни беззаконието на местните народи в Ханаанската земя. Бог има някаква мярка, някаква чаша за беззаконието. И като се изпълни тая чаша, той ги измита и вика, вие сте до тука. Или се покайте, или се опомнете, или чашата се прелива. Бог говори веднъж, втори път, трети път, народа не иска да слуша и шамара идва. И шамара идва и брат Христо вика, пише ли за шамари в Библията? Не пише за шамари, ама идва наказание. Идват наказания и тогава се чудим откъде ми дойде. И това учение също сега, нали, сутринта е, Бог да я благослови, това е една сестра, 2 часа говорим, ама какво да ви кажа, да не говоря. Друга се обажда по телефона. Ама Бог е любов, ама Бог е любов, ама не има наказание, Бог не наказва никого, Исус никого не е наказал, никого не наказва. Да, ама има Слово Божие, какво казва в Евреите. Какво казва там? Ако сте без наказания, вие сте какви? Незаконно родени синове. Ядете, пиете, престъпления правите, крадете, убивате и си живеете. И в един миг падате и отидете в бездна. Защото сте незаконно родени синове. Извърте престъпление, веднага получавате изобличение. Веднага получавате наказание. Радвайте се! Ето, радвайте се за тия изобличения. Радвайте се за тия наказания. Когато извършите грях и престъпление, тогава сте законно родени синове и Бог се обхожда с вас като синове и дъщери. И така ние не знаем, обаче помните, че Васко, нали, Бог да го прости и него, те там научили някаква. Бяха се захвасили в Англия с някаква ерес, че нали, те знаели нали, кога ще дойде Исус, не знам кога ще е да дойде, ние знаем от лъжепророчеството от историята. Да. Нали, един ден пътувам по край, минавам по край Славейков и гледам пророчествата на Нострадамус. И отварям книгата. Вика, може ли да погледам? Да, да погледам. В 1995 година арабите ще унищожат израелската държава. А в 1999 година ще се издигне великия месия
от арабския свят и 1999 година ще завладее Европа и ще пие вода на Дунава. Затворих по книгата и викам, за съжаление, пълна е с лъжи на Амстердам. Нито е загинала еврейската държава, нито 1999 арабите завладеха България и отидаха на Дунава. Така че внимавайте какво четете. И сега такива книги, ако ги имате дома, те ви носят проклетия. И свърлете ги на мухлука. Това са лъжи пророчески книги. Двама ще бъдат. На нива единия взимат, други остава. Две жени мелят на мелницата, едната взимат, другото остава. Кой ги взима? Ангелите. Ще прати ангелите си да ги събере избраните от целия свят. И така към нас ни предупреждава Господ, бъдете будни. И още един пример дава, кой е този благоразумен настойник, който господарът му го е поставил да храни неговите деца и синове и дъщери и той им дава на време храна. И ако той обаче какво каже в сърцето си, моя господар се забави, започне да яде и да пие с неверните. Яде и пие с неверните. И като яде и пие с неверните, той ще започне и да бие верните. Ще почне да се опочва срещу тях и тогава господарът му ще дойде в час, в който той не очаква и ще го отдели и подложи на същото участие с лицемерците и ще го хвърли там, където ще бъде плач и скърцане с зъби. Кой той е благоразумен слуга? Всеки християнин. Всеки християнин е задължен да храни около себе си християните с някаква духовна храна. Да си предлагаме, нали, брат, ти чули това, еди какво си така, това свидетелство, това свидетелство. Ако почнем един християнин тръгне да яде и да пие с пияниците и с неверните, там какво ще чуе? Нищо. Нали, казвам ви го, как се казва, че той е. Здравко. Величко. Не величко, велико ми. Цачев. Цачев. Брат Цачев ми извика и казва, брат Петре, в нашата църква има болен човек от рак, в много тежко състояние, здравко. Кога се дойде, да отидем и да се молим за него. Ами викам утре, кажи ми към колко часа, към, ами викам, ще дойда към, мисля, че беше 4 часа, аз викам, ще те чакам на Бачо Киров пред вратата на църквата, да отидем в банки и да се молим за него. И сутринта чувам, Здравко няма да бъде изцерен. В пияно състояние Здравко похули и Святия Дух. Осъден е. Осъден е. Страшна работа. Този човек е член на църквата Бачо Киро. Жена му също. И те ходят, те са от банки. И там също има 50-та църква. Брат Сачев, нали? И събираш. Моля ти се, дойди да се молим. И аз отивам в определения час и му казвам, брат Сачев, Здравко няма да бъде изцерен. Пияно състояние е похуга. Ама не, моля ти се, аз съм казал, хората са събрани там в банкя. И аз се качвам в колата и като влезнах в колата, толкова лошо ми стана, че ще и да умра. Ама умирам. И казвам, Господи, моля ти се, пусти ме да отида да видя, защото си казал, да изпитваме откровенията, дали са от Бога. Дали това откровение е от теб.
Пусни ме и освободи ме. Отиваме, събрали се хората там, в банкия, Грашко седи на един стол, аз отивам при него и го питам. Здравко, вярваш ли в Бога? Вярвах. Ходеше ли на църква? Рядко, от време на време. А по-често си ходил в кръчмата, нали? И той вика, да. А обичаш ли да пиеш? Ами обичах. А като пиеш и се понапиваш, обичаш ли да хулиш? Обичах. Обичах да хуля. И тогава го питам, брат Сачев, чуваш ли, вярно ли е това, което сутринта Святия Дух ми открива? Ама брат Петре, ама ние нали за това сме събрали, дай да се молим, Бог е милостив. Но Бог е милостив, но Исус е казал, и който похули Святия Дух, няма да му се прости. Ни на този, ни на онзи свят. Ма не, моля ти се, помоли се за него. И аз служих ръка върху него и казвам, Господи, сила дай! И като го тресна неква сила и го фърли в ъгъл. Заедно с стола отиде там в ъгъл и те всички, слава на Бога, Бог го изцери! И Здравко след два дни почина. Не го изцери. Сила дай, ама тази сила е за наказание. Моля ви се, брата и сестри, младежи, ще ви поканат на рожден ден, на имен ден, ще ви напоят. Ще ви напоят, защото и мен са ме напивали. Ще ви сложат в чашата пепел от една цигара и тогава много бързо ви хващат. И в това състояние те ще започнат да хулят Бога, да се лигават и вие ще станете съучастници, ще похулите Святия Дух и ще се забудите в пада. Отбягвайте компанията на неверващи хора. Уважавайте всички хора. Всеки човек, атеист, безбожник, комунист, фашист, какъв ще да е? Той е човек. Уважавай го като човек. Обаче не дейте да ходите по техните пътища, защото ще се молим за един брат и семейството му. Отидаха на екскурзия в остров Крит и оттам се дойдоха всичките болни. Отидаха на остров Крит на екскурзии за една седмица и оттам сега са болни всичките от това, коронавирус. Не съм против, отивайте, ходете в Америка, ходете в Африка, ходете в Китай, където искате, пътувайте, но внимавайте. Внимайте с кои хора общуват. И така, ако имате въпроси, тая глава е много, много, може да се говори за нея за последното време. Как ще бъде, какво ще бъде, едно иска Господ от нас, бъдете будни. Амин. Сутрин като станете, Господи, благодаря ти и Той ще ми подаряваш този ден. Бъди с мен, бъди ми предна, задна и странична стража. Пази ме да не падна, да се не наредна, пази ме от пътни транспортни происшествия. Сега, като идвахме насам, казаха ми, че до окръжна болница видяхме само една кола и стъкла по това. По телефона ми се обадиха, вика, пред окръжна болница една кола е смазана, ама страшно предницата я... Явно челен удар имам това. Не тръгвайте без молитва. Не бързайте да изпреварвате. Не дейте натиска гаста на големи скорости, защото става много бързо. Нали, аз сега като пътувам до село, почти всеки път на едно и също место, след кръстовището за Столник, е надолу там. И там като излезнат, има радар, пише има радар, защото там дигат големи скорости. Като дигнеш надолу голема скорост и насреща има 5-6 коли и некои излезне да ги изпреварва и вече няколко катастрофи на едно и също място. Брат Христо каза, че там имало някакъв паметник на избити
партизани ли, или убити антикомунисти и кръвта им вика сигурно за отмъщение. Карайте по-внимателно и с молитва, защото се сгъстява атмосфера. Виждате 1500 и колко са вече коронавирус. А е август. 1300. Добре, ако има въпроси, казвайте. Ако има въпроси от друг характер, както и да е, питайте. На тук да се разбереме за какво става дума. Ако има тук хора, които не вярват, нали, че Дева Мария е пресно Дева, а вярват, че тя е родила Яков и Осия, също казвайте, за да ви покажем. Ето тук пише Мария, майката на Яков и Осия. Беше заедно с Дева Мария, заедно с Мария Магдалина на кръста. Друга е майката на Яков и Осия. Но ние чуваме, нали аз чух това предаване Стефан Димитров. Ако си спомняте, тук на това място той ми се обади, когато беше болен Виктор Вирчев, брат Петре, моля ми се, молете се, за Виктор Вирчев е много болен, ние също ще се молиме, молете се, вие изицерени. Обаче онзи ден го слушам и той говори и почва. Започваме да разглеждаме посланието на Яков. Сега ще ви кажа кой е той Яков. Знаете ли кой е той Яков? Той Яков е роден от Дева Мария и Йосиф. Ерес, Ерес, горко му, той не е ни чел, че друга Мария е родила Яков и Йосиф. Ама така му харесва. Ама така и ми изнася на тех и така им харесва. И затова внимавайте, не се заквасите. Ама, нали, да бъдем толерантни. Не може да бъдем толерантни към еретиците. Моля ми се, внимавайте. Човек, който проповядва опасна ерес, отичаш го и му казваш, тук пише нещо друго. Аз съм с уважавам те, почитам те и си стигнал до там, но проповядваш опасна ерес. Ние трябва да ги казваме тия ерес. Ама не, да не го обидиме сега Стефан Димитров. Нека ме чуе Стефан Димитров и да се замисли, защото ако си отиде, въпреки проповедите му, няма да влезне в Небесното царство. Страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Страшно нещо е. И да се хващаш на тия... Димчо ще ми каже за тия момчета в пастири, двама пастири в Русе. Нощно време ги газат бесове. Мъчат ги. А те са пастири, излизат и проповядат. 50-ти пастири. И от дума на дума тегнахме до децата на Дева Мария. Викам, вие проповядвате ли, че Дева Мария родила 5 дъщери? Еми да. Е, оттам са ви проблемите, моите момче. Можете ли сега да кажете, Господи, ако сме се заблудили, ако са ни излъгали, че Твоята майка е родила други деца, ние се отричаме от тия думи, които сме изговорили. Можем ли, Господи, да се отречеме? Не можем. Защо не можете, бе, момче? Разуми. До 2 часа сме се разправили Димчо с теб. Абе, отречете се да ви освободи Господ. Викам, няма да ви освободи. Това ви е проблема. Вие заразявате маса народ с тая ерес. Това е лъжа. Тая лъжа я проповядате от Амвона. Кажете го. Ето сега го кажете, за да ви освободи Господ. И ще видите, че е така, както ви казвам. Не. Това няма да го кажа, ние сме убедени. Димчо, пали да си ходим. Тръгнахме си. Ама няма ли да се помоли? За кого да се моли? Тук да си навлечете върху нали, вас. Нали, да, бяха, да. Казали, бяха казали, че ще се изпокарате по пътя и да, в семейства. Да. И пророкуваха, по пътя ще изпокараме с Димчо. Дома като
си отиде Димчо, ще се скара с жена си. Нито се карахме, сирахме там посред нощ, вечерахме някъде по средата на пътя. Молихме се, пеяхме си, прибрахме се, нито той се е карал. Какво е това пророчество? Лъже пророчество! Не може! Чуйте ме! Бягайте от тия учения! Спасявайте се! Спасявайте се! Ако сте убедени, и тук има сигурно тая жена, която беше на Солунска, може да е тука, но това, което брат Кирчо е сънувал наистина. Защото Мартин стана и каза, той, който стана да проповядва за децата на Дева Мария, беше един, нали? Да. Аз по-рано знам, че виждал съм го по Бачкиро, там си го находи. Ей, Мартин, Бог да го благослови, че каза, че и той. По-рано не е вярвал. Да, не е вярвал, че Исус е единствен син на... И една жена, жената обаче се скри. За мълча си. А тя като се скрива, си пази тая лъжа и тая лъжа ще я заведе където не трябва. Да не е онази жена, която дига скандал преди време. Ема не, я нямаше. Нямаше. Не, я нямаше. Друга е жената, която беше на събранието и тя вярва, че Дева Мария имала други деца. Иска, ако е тук, искам да й кажа, че пътува към ад. Тая ереш се е вкарал в ада в 6, на 6-я Вселенски събор. Е изговорена анатема на всеки, който проповядва, че Света Богородица Дева Мария имала други деца. Анатема, тая анатема стои и не може да се отървете от нея. Тя е изговорена. А защо проповядваш, като има в Библията основания и пише там, нали, на Голгота беше майката на Яков и Осия? Какъв Яков е родила Дева Мария и Осия? Освен това, щеше ли Исус да каже на майка си, ето сина ти, ако апостол Яков, епископ на Йерусалимската църква, му беше брат? Щеше ли той да го остави, брат си, при Йоан? Да. Освен това има още едно доказателство. Апостол Яков, за когото Стефан Димитров говори, че е брат на Исус, е починал в 61-а година след раждането на Исус на 66 годишна възраст. Той е 7 години по-голям от Исус. 7 години по-голям от Исус. Ама той може да е, нали, некой път, може да е от друга жена на Йосиф. Не може. Той не е имал друга сега, значи. Тогава не е първороден. Тогава Исус не е първороден, ако той е. Ако той е 6 години по-голем от него. И тия доказателства ги отвърнят толкова дебел речник, библейски речник, и там говорят за братята на Исус. Професори, доктори, нали, които ти ги знаеш, уважаваш ги. Да, да. Не внимават в начина, по който се изразяват. Казват по плът, има предвид роднинството и примерно Йосиф, и не го обяснят, знаеки, че това е изключително важно нещо. Не го обясняват, е така, брат по плът и готово, и хората да могат да си мислят всичко. За препълнен. Камък за препълнен. Допуснат той като камък. Сега аз забравих. Нека да ви донеса. Нали стана дума за никой не е видял Бог. Знаете ли, тая дума видял има около 20 значения в гръцки език. И едно от тия значения е, никой никога не е разузнал, не е познал, не е изследил, не е познал Бога. Даже там се дава обяснение, не е познал Бога до такава степен, че за да му задава въпроси. Да задава въпроси на Бога, да го изследва.
Не може да го изследиш Бога. Никой не е изследил Бога. Но те са служили думата видял. И сега никой никога не е видял. Добре. Тиши тук, брат Петре. Ще ти го купиш. А Господ говори на Мойсея лице в лице, както човек говори с приятеля си. А като се връщаше Мойсей в страна. Това е важно. Да, да. Говори на Мойсей лице в лице. Да. А на този Исаия казва, видях в дните на цар Осия, видях, нали, Бога и така видях. И видял го е. Ама не е възможно. Не е възможно, но е възможно. А това идва от тия преводи, защото некои е използвал думата видях, а има още 20 значения на тая гръцка дума. Защото гръцката дума между видях, за видях, нали, има друга дума за видях. Но тук има и тео. Разбрах. Нали? А то е, не може да изследва, никой не може да изследва Бог. Никой не може да каже какво точно представлява Бог. А Исус ни дава отговор. А Исус ни дава отговор. Който е видял мене, видял е Отца. Това, което е като характер, е в, нали, е. А който е видял Исус, също е видял Бога, защото Исус е Бог. Той е второто лице на Божеството. Как така никой не го е видял. И понеже тая дума така е сложена там, без да си дава сметка, че тая дума има още 20 значения. Както и другите думи, и тая дума не я познаваше докле. Както си, да. А тая докле на гръцки им означава а, но, обаче. И докле не е за време. Не е за време. Или докато, пак не е за време. Нали, дават примери там. Той я обичаше, докато тя не го обичаше. Докато тя не, а не е за време. И така, тия ереси, спасявайте се, сега замислете се, ако има между нас така сестра, да се замисли, да се моли, Господи, наистина ли? Наистина ли твоята майка имала още 9 деца? Наистина ли това, което проповядал теретици? Обаче така говорят, тип ще ми каже в Пазържик тая. Леле, ама като картечници. Мисионерка е дошла от Канада. Българска мисионерка. Какво искренка, че аз съм еретичка? Еретичка си, разбира. Еретичка си. И на тия хора замота главата на тая жена, Господ щеше да изцери от рак, откъде се намери тая? Ето ги, кой ги праща там? Когато ние отидеме, идва такъв човек. И тази жена си замина. Защото се колебаше да приеме ли, да не приеме ли, тя го е приела вече. Тя е приела това, тая лъжа и не може Святия Дух Господ да каже, еми ти вярваш, че майка ми е имала, нали, Исус 10 деца, ама въпреки това ще и цера. Добре, въпроси, някой да каже нещо или да се моли. Аз нямам часовник. А, кажи ма. Да се помолим за Бойка малката в Пирогове, много е нисък хемоглобина. Брате и сестри, моля да се помолим за Теодор. Бог да му даде благоразумна съпруга според Божието Слово и воля и да го опази от лъжлива сестра в Господа. Да се помолим за Симеон, за изцеление на стомаха и червата. Утре ще го приемат в болница за диагностиране, сестра в Господа. И тук един списък има, който ще се молим за сестра Желязка, да го кажа, нали, брат Светослав се обади от Варна. Молете се за сестра Желязка, много силно е болът краката.
всеки месец трябва да ѝ бият по една инжекция, която струва 50 лева. И вика църквата вече е... А преди това ми казват, брат Пешко, слава на Бога, а тук сега някаква във Варна ще има новата вълна, ще има големо съживление, експлозия в България, големо съживление. Ама вика, моля ви се, молете Бог да изцели стара селяска, защото църквата се натоварва, вика една инжекция струва 50 лева. И църквата не може да плати 50 лева. Абе 50 души по един лев ще съберете ме. Ама може и да го говорите това. Нова вълна, големо съживление, експлозия и не може да събере църква на 50 лева на месец да не е на тази желязка. Вие чувате ли какво става? Къде отиваме? Ние ще молим Господ да изцери краката и да не има нужда от инжекция. Ама поведението на хората какво е? Вижте какво става. Голема експлозия. Никаква експлозия няма да има. Нива Варна. Няма да има експлозия и в Родопите. Енчо пише голема експлозия. Дошъл един от Америка проповедник, някаква голяма светлина на целите Родопи и гърмало нещо и голема експлозия. Не може да има експлозия, защото той пише против мюсюлманите. Не може да сееш омраза и да искаш любов. И тия мюсюлмани няма да повярват. Те ще повярват, когато отидеш и им поговориш като човек за Бога, за Исус и те ще ти повярват. Ето аз бех в Египет и как ми вярват мюсюлманите на мен? Как ми вярват, като разбраха, че ние вярваме в един и същи Бог, Бога на Моисей, Бога на Авраам, Бога на Давид, Бога на Сулейман. Сулейман, да е, но той е Соломон. Ама имената са малко по-разни. Ибрахим е Авраам. И когато им говоря за Авраам, той вижда, това е Ибрахим. И как може тия хора да... А те са антихристи и от тях ще дойде антихриста. Нема да дойде от тях. Това е лъжливо учение. Антихрист ще дойде от евреите. Евреи ще бъде, разберете го. Никакъв турчин, никакъв не ги слуши. Не ги слуши. Добре, да се моли. Тая дреха за кого е? Аз я донесах. За Павлина. Павлина. Бог да укрепи вярата й. Укрепи вярата. Амин. Това е най-важно. Господи, стоиме пред Тебе в Твоя храм, вярваме, че Ти си тук между нас и искаш да бъдем твърди, да говорим истината и да не се церемониме с тия ереси, които са плъснали по целия свят. И Ти ни предупреждаваш, ще дойдат много учители, много пророци и ще изговорят много лъжи. Моля Те, Духе Святи, да ни ръководиш и да изобличаваш всяка ерес, всяко отклонение от чистото и пълно Твое Евангелие. Слава да бъде името Ти. Сега Те молиме за нашата сестра Бой, която е в тежко състояние. Нейният хемоглобин е много нисък. Лекарите ще я закрепат, те ще й прелеят кръв. Макар че лично аз се съмнявам с това преливане на кръв, дали се предават наследствени обременения. Но ние те молиме да я закрепиш, да я цериш. Бойка да излезе от Пирогов здрава. Алилуя! Дай Мария да се засрами и да престане. И такива като нея, молиме Те, Господи, предупреждавай ни, когато идват да ни даваме думата, да разбъркват и да упъркват хората с лъжливи учения и с ереси, които са отклонени от Божието Слово. Амин. Ние за напред няма да си занимаваме с тези ереси, защото те са хиляди през 2000-та година. 2000 годишната история на църквата, те са били стотици и хиляди еретици и ние няма да се занимаваме с тях. Ние се занимаваме с Твоето Слово, а Твоето Слово казва, бъдете будни! Амин! Бъдете будни! Амин! Защото ще дойдат много лъжи учители, много лъжи пророци, които ще ви предложат лъжливи учения, приятни, които ще ви гаделичкат слуха. Няма да ви изобличават, но ще ви гаделичкат и ще ви измамят, за да може да загубите душите си.
Молиме се, Господи, такива очистени да ги разкриваш пред нас. Амин. Ясно да ги разкриваш намерението. Амин. Ако те са пратени, разкривай ни кой ги изпраща. Да, Господи. Молиме се за всеки такъв учител, Господи, да го притиснеш. Амин. Да почувства Твоето присъствие и Твоята сила. Алелуя. Да му се явиш страшен. Амин. За да се спаси душата му. Понеже ти не желаеш нито един еретик да отиде в ада, защото там е страшно скръп, огън, ужас. Това е в ада цяла вечност. И затова ние те молим и за тая Мария, и за това момче, което дойде в събота. Молим те и за твоя куршумов. Срещи ги, изобречи ги, докарай ги до покаяние. Дай им сили да се покаят, ако са пратени от антихристи, да ги разкрият, да ги антихристи да дойдат до покаяние. Слава да бъде името ти, алилуя! Благодарим ти за твоите също откровения, ето ти ме предупреди. Говорете истината, срещу вас ще се появят яростна съпротива. Но вие не отстъпвайте, но говорете истината. Тая яростна съпротива ще продължи. И ние те молиме сега, Господи, молиме те за сестра Нора. Няма да се промени нито майка, нито сестра. Ето те се колебаят. Сестра и се отказала от кръщението от Святия Дух. Ние те молиме, Господи, да я защитиш, да я опазиш. Баща е комунист, но тя с него може да говори, а с тия ретици не може. Моля се, Господи, да я защитиш. Моля те за Бойка, да я защитиш от тая Мария и други като нея. Еретици, моля те, Господи, да я защитиш, да опазиш духа й, да опазиш душата й и да изцериш тялото й. Моля те, Господи, за Полина да я изцелиш, да я помилиш, да утвърдиш вярата и издигаме тази дреха да я осветиш. Амин. Тя да бъде изцелена за Твоя слава. Амин. Милост, Господи, за тази сестра Господа, която ни предлага да се молиме за нейния внук Симеон. И цари стомаха му и червата му. Амин. Да, Господи. Ще бъде прият в болница. Амин. Молиме се за Симеон, Господи. Амин. Ето той странеше от църквата и ето какво се случва. Помогли му да ходи на църква да се покая. Молиме те, Господи, за Теодор. Помогли му, Господи, да си намери подходяща за него съпруга, да бъдат единомислени, единодушни. И го опълзи от фалшива съпруга, лъжлива съпруга. Молиме те, Господи, за тия хора, които на всяко събрание. Молиме те за апрет от COVID в Германия, смъмри този демон на COVID. Молиме те за брат Петър, Елмира, Ростислав, също болни от COVID. Смамри този COVID и цели това семейство. Дух на COVID в името на Исус напусти това семейство. Излез от там и ти там, където Бог те определил място. Милост за Розалия и за Христина от Владики и сина от Сия Бесаве. Милост за Мирян в Мариан в Велико Търново. Милост за Кънчо, майка му и братите му. Милост за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Милост за Петя, изцели коляното окото и изцели и от температурата, Господи, да бъде изцелена и благословена, но да стигне до покаяние. Милост за Мариола, Димитър и Иван. Милост за Наско и Деси и Михаил в Германия. Милост за Иванка и Ради. Помилвай ги, изцели очите. Молиме те за това, за племенника на Ради, който е със, не може да говори това дете. Милост за Валери, дома и цъдата му. Милост за Методи и дъщерите му. Милост за Иван, Кирил,
прави Нина и децата й. Милост за Димитър, свещеник Димитър, Санка и Кирил, Бастар. Милост за сестра Мария, Штор, децата и внуците в Германия. Амин. Милост за брат Никола, на Русица, синове и внуци. В Чехия, милост за Хавина и родините, милост за сестра ми Анна, за Тодор и за Гери. Господи, укрепи сестра ми, мирно ме те е по-добре. Да не я заплитат тия нени сестри там от православната църква, да не я занимават политика. Милост, Господи, за сестра Васка и сродниците ми. Милост за сестра Имела и цери ръката ми. Моля ти, Господи, и при нея, ако има запушване на лифтите възли, ти си мощен да ги отпушиш и да я цариш и да я помилост. Милост за сестра Петра, щитовидната жлеза. Милост за Ели. Милост за Роси Ганева и Елия, също проблеми с щитовидните жлези. Милост за сестра Гинка, особено те молим сега за Димитър. Господи, освободи го от тия събрания с неверващи хора, които го отклоняват от църквата. Благослови Божидари съпругата му. Молим те за Павел от Ямбол. Има проблеми с нервите. Молим те за Петър Елина. Молим те, Господи, за Галавина от Стара Загора и за синовете й. Даниел и Цветан. И за Теринка на 9 години. Молим те, Господи, за Наско, за брат Васко и баща му Илия, проблеми с простатата, и цели го и помилвай го, Господи. Амин. Молим те за сестра Кичка от Хасково, молим те, Господи, за Илия, ето от света на картофите, нека да сестра ми даде някоя книга. Подсетиме, като се видиме с Васко, с Веско, да говорим за баща му. Молим те за брат Павел и сестра Теодора. Смили се, Господи, над Йосиф в Израел, над Хилда, над Селма и на Грета. Помилвай ги и благослови ги, Господи, освободи ги от всяка наследствена обремененост. Освободи ги от магиосници, тя вярва, че е възможно. Нека Виндиец там се занимава с Йошко, да не се занимава с магиосничества. Защити ги, опази ги. Милост за Русица, Йонка и Ангел. Милост за сестра Юли от Племен. Милост за сестра Мерка и дъщеря й и внуците й. Милост за сестра Маргарита от Племен. Милост за Петка, дъщерите от Добрич и внуците й. Милост за сестра Здравка и цари слуха й и цари кръста й и цари зрението й. Милост за дъщеря й Яна и Жоро и децата й. Милост за Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Благослови майки им Теменушка и Николай. Милост за Евгений, Павлина и Росен, за женитба. Милост за сестра Сеска, Васил, Антуанет, Иво, Цветелина и чедата ни. Милост за брат Димчо, за Гергана, за Ваня, за Димитър, за Красимир и съпругата му, за Неделин и цели им дом. Милост, Господи, за Георги, Теменушка, Петър, Алица, Пламен и съпругата им. Милост за ногчето, нормализиране на желязото им и царение напълно. Милост за Николай, за задомяване. Милост за Мария, Зарко, Емилия и освобождаване на Радослав. Милост за Панталей, за Теменушки и за Христо.
Милост за Пламен, Нева, Мартин, Дела, Елиса, Димитър, Емануела, Кристиан. Милост за сестра Мария, Тервел и Отанка. Милост за Ивана и Кирил. Милост за Ценка, Емил, децата и внуците и благодарим, че температурата на внука й е спаднала. Милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Милост за Светлин, дома, дом, чада и родители. Милост за сестра Бойка, дъщерите, зетовите и внуците. Милост за брат Тодор и дъщеря му. Милост за Паришка, за защита от Видин. Милост за Мартин, за защита и утвърждаване в вярата и опазване от нечестиви духове. Милост за Екатерина, за изцеление, за женитба и майка Диана в Германия. Милост за Емилия, рак на червата и гениталите. Милост за Снежка, благодарим ти, че операцията е минала сполучливо, извадени са камъка. Милост за Тошко, който е с високо напрежение. Милост Господи за всеки един от нас. Сега те молим, Душе Святи, дойди между нас и мили. От тебето на главите до пръстите, на ръцете и краката ни, убедите ни, изпълни ни с силата си, Душе Святи. И изцерявай, премахвай главоболия, изцерявай синузити, изцерявай уши, изцерявай очи, изцерявай гърла, изцерявай трахеи, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай хранопроводи, стомаши, черва, алилуя, изцерявай жлъчки, изцерявай генитали, изцерявай бъбрици, изцерявай кости, стави, изцерявай сухожилия, изцерявай мускули, изцерявай кожни заболявания, изцерявай туморни и ракови образования. Господи, ако наистина има туморни и ракови образования в тялото на Бойка, стопи ги, изгори ги, унищожи ги. Слава да бъде Бога. Слава да бъде името ти, Господи, молиме те, опази децата на България. Молиме те, Господи, за една сестра, която ни предстои да си намери работа, уволнили се от едно от друго място. Сега те молиме за това място ти да отвориш врата, ако е волята ти. Ако обаче не е волята ти, затвори тия врата. Нека да бъде работата, която ти ще и намериш, която е най-подходяща за нея. Алелуя! Благослови сина й, благослови майка й, обади ги да не се отклонят нито наляво, нито на десно, нито тя да се отклонява. Господи, помилвай всички уния. Около 30 хилядна армия болни от рак в България. Обогни мирния договор да стигне до тях. Да се отречат, да се покаят, да живеят. Алилуя! Слава да бъде името ти. Господи, помилвай ни. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос,
Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна от третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и от Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда кому се покланяме и го славиме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, селенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така за, за тази Мария, която с Бойка заедно виждам една костенурка. Не знам какво ще рече. Забавен. Костенурката е символ на лъжа пророк. Това директно трябва да се каже, защото е грозил опасност. Те се събуди, където не трябва. Бог е връщал от смърт в живот. А тя се връща в това, дето не трябва. За този Симеон, който ще бъде в болница, искам да ви кажа, че поста, изповедта и молитвата изключително плодотворно действат на храносмилателната и нервната система. Просто медията ме изпитал на собствен гръб и от тогава, от когато въведах този режим, трябва да ви кажа, че нямам нужда от нищо. А преди съм страдал от тежки болки и всякакви други неща, от тогава няма нищо. За семейството на Нора виждам един голям леопард се разхожда напред-назад. Сега аз не знам дали ви казах, но сънувах съм, че я обличат в една черна тога такава, един халат черен и на гърба, на този черен халат има една такава искра. Същите Коритаров показа магьосниците на Путин. Показах ги на телевизора, облечени в черни тоги и той е златен, такъв като, как се казва? Високо напрежение. Високо напрежение. Това е светкавицата на Озирис. Озирис. Това е Озирис, езически бог на магьосниците, на тия египетските магьосници. И я обличат в такава дреха. И като я облекоха в такава дреха, тя падна. И те се обърнаха върху нея и те паднаха върху нея. И аз си го казах и тя казала на майка си и на баща си, на всички, нали, там и на сестра си,
И те казват, не, това не може, ние ходим при Иван Вълков, там всички сме с бели дрехи, и не знам колко са с бели дрехи, Господ да ги пази. Но явно не мога, не знам. И тя сега моли, ако има някой търси квартира, ще излезе от там, защото иначе тя вижда, че закъсва. Те са твърдо упорити, тази сестра е упорита, казва, тя се е отрекла от кръщение Святия Дух, това е заблуда, това е лъжа, е добре, апостол Павел, Седесятница, дома на Корнили, Самария, в Ефес, това заблуди ли беха там? Ами 12 глава, 13 глава, 14 глава от Коринтери. Но между другото, тя си спомня, че когато сме се молили в Булина Ливада, една сестра е станала и казала, че проблема е от там, че гледа някакъв пастир или какъв е, че задрасква части от писанието и после ги къса от Библията и ги прави. Картината ясна ли е? Да махнем 2 глава, да махнем 8, 10 глава, да ги махнем от Библията. И така, тоя леопард какво е това? Дух. Това може ли тоя леопард да е Святия Дух? Но те не го вярват това. Нали? Тоя сън, дето аз им казвам, че са в черни дрехи, че са в тия на магиосниците. А това е чародейство. Добре, давай. Така, молитвеното събрание тук, което се молиме, виждаме една горяща факла. Да, и Бог. Огън на Святия Дух. За Русица от Чехия. Значи тя като идва тук в България, аз бях тук и тя се е заблуди. Казва, че може да полагаш ръце на всеки един, който е болен. И аз пострадах от тая работа. И това е заблуда. И също казваше на една сестра, и сега Господ ще те кръсти със Святия Дух, почва и вика да си плетеш езика, и тя сестрата от огромно желание да проговори на непознат език, почна да си плете езика, това не е кръщение със Святия Дух. Как си плете език? Да. Плете си, точно това и каза. А почни, вика, да бързо да говориш, да си заплете езика и така. За изцерение от различни видове болести, за което се молихме, виждаме един симфоничен оркестър свири. Между другото, в събота, пропуснах да го кажа, но за дрехите имах също такова. Само че тогава се чуваше само симфонична музика, не виждах оркестър. В събота, за дрехите, като се молихме. И още нещо искам да ви кажа по отношение на камъните. В който и да е орган. Значи това може абсолютно да бъде предотвратено и да не се прави никаква операция, т.е. да не се образува камък. Просто трябва изповед, пост и молитва, правилен хранителен режим. Обикновено от неподходящи комбинации се образуват камък. Така че имайте го предвид. Молете се, като каквото и да ядете и как да го ядете и по какъв начин, може да ви е вкусно наистина, ама ето какво се получава. Но няма нужда от операция, може да се предотврати това. Но има нещо друго, което... да допълна на Панчо. Важно е каква вода пиете. Защото... Също, да. Защото моя котарак, като си отиде на село и почва да пие от камарската вода и след това дойде тук и почва да пищи, аз го карам на лекар и той не може да уринира. И доктора вика, абе каква вода е пило това котем? Като го натисне, корем, като натисне, почва да и той вряка и какво права се? Отивам на село, взимам в колата една туба от 10 литра, ама тая не от минерална, а от чешмата, софийска. Да, да. Като му сипам от софийската вода, вече няма тия проблем.
А това означава и за мен, и за хората в Долна Камара. Като пиеш тази върховита вода, като сложа на камчето, отвътре побелее камче. Всеки трябва да си прави сметка. Мен не ме интересува, то не те интересува, а какво ядеш и какво пиеш. Прав е за какво ядеш, но и какво пиеш. Да, много е важно. Така е верно. Моля? Точно. Да, и какво мисли и какво говори? А и какво говорим? И да, тогава, кой изповядва? Кой изповядва? Това е Бог да ви благослови. И вас. Добре, друг, кажи. При първата молитва за Кристина и Розалия е една огън в рамка като камина. Гори огън там, в този дом. Много ми се моля, когато се сетите, молете се за Кристина. Много е страшна картина. Тя лега по земята, тръжка се, рита и така. И иска да се самоубия, да скача от прозореца. Обладано си е момичето. Господ да открие, има причина, има наследствена обремененост, сега не знам. Ние ходихме два пъти там, три пъти, тя обеща, че всичко ще извърни, което е. Кристина се подчинява, тя се подчинява на управлението на тия... Тя като е обладана, тя няма как да не се почине. Гадарините може ли да не се почине? Събота като дойде единия път, изключително трепереше от страх. Ама той демон трепере в нея. А аз греших. И тогава, когато трепереше, трябваше да кажа, изправете се всички да се молим. Той демон трепереше в нея. Трепереше. И ние, аз не се събрана и викам, не бой се, не бой се, украти се, спокойно, спокойно. Нема спокойно. Вън, напускай. Той е усещал, че там идва Святия Дух. И затова този демон почва да трепера, нали? Песовете вярват и треперат. И треперат. Всички песове, нали, казвам го за тоя на Бачо Киро, като дойде, аз съм го описал, мисля. И сутринта, днеска ще дойде един пастир от провинцията, като се качи на амонът и иди на стълзи. И го попитай. Питам те в името на Отца и Сина и Светия Дух, кому служиш? Ако излъжеш, ще онемее. И аз отидах там на амона Иван Зарък. Викам, това не е от Бога. Обаче Зарък откри събранието, помоли, не ще ви послужи със словото брат Ангелков. От Костене. И аз станах, отидах на стълбите, той се качи на авона, погледите ни се срещнаха, погледна го и той ме погледна и занемя. И мълчи. И минават една, две, три, пет минути и заре по едно време. Айде ме, брат Колю, какво стана? А той каза, не знам, изчезна ми мисълта. И аз трябваше ето тук да го... Аз се стъписах, че това се изпълнява. Значи, виждате и какви маловерци сме. Аз се стъписах, а трябваше само да кажа, кому служиш? Обаче той слезна. Заре проповядва, но слезна там отпред седна. И като свърши събрането, аз изтичах напред да го срещна, за да го попитам насаме. Обаче той бързаше и аз го засекох там на пътеката, той седна на един стол и започна да трепере. Никога не съм виждал така човек да трепере. Е така трепере, е така. Целият, едно не. Беса в него, духа на предателството трепереше. И аз съм виновен, че той заради идея веднага дойде при мен. Брат Петя, той не е такъв човек, той не е. Аз не съм казал, една дума не съм. Ама какъв човек бе? Една дума и той като чул от него прие така сила и изведнъж се наежи срещу мен. Ти не ще ми съдиш бе, ти си ходил при баптистите. И аз си излезнах. Не си свърших работа. Не си свърших работа, този човек можеше да бъде освободен от дух на предателство и след няколко дни научи, че е починал.
А преди това, нали, аз имах сън, преди това, когато чух, 76-та година, трима души са осъдени на смърт. Ангел Динов, Никола Ангелков и Петко Бачваров. Първият предава в доброволния отряд, вторият предава в държавна сигурност, а третият в партия. Предупреди ги и тримата. Ако не се покаят, ще умрат и ще бъдат осъдени на вечно осъждение. Нито проповедите, нито песните им, нека чуват еретиците, нито песните им, нито молитвите им ще им помогнат, защото наказанието за предателство е смърт. И аз тръгвам за църква, настигам този Динов и му казвам, брат Динов, сънувах такъв и такъв сън. А, това не е от Бога, това не е така, това не е така. И след няколко дни Зарев каза, не знам как да ви кажа, брат Ангел Динов починал. Това не е така. Отиде си и Ангел. И сега реших аз да го намеря Петко Бачваров и му казвам, Петко, ти не си брат. Ти предаваш християните на партията. Ако не се покаеш, ще умреш. И той вика, брат Петре, вярно е. Чувате ли как партийците ще изпреварят пастири? В небето ще има комунисти, които са казали, вярно е. Приехаме за кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Ще се сближиш с Петър Велев, ще му станеш приятел, ще му помагаш и ще ни докладваш в партията къде ходи, с кого се събира и какво говори. И аз, брат Петър, го правя, за да ме приемат в партията. И след 20 години или 30 дойде на Були на Ливада и казва, брат Петре, брат Петю ми викате, брат Петю, аз не съм тоя, дето в мирния договор пишеш, викам, ти си брат Петре. И ти, понеже каза истината, си жив, а ония излъгаха пастирите и умреха. Нито проповедите, великите им проповеди, нито гърмот, вечните им молитви, нито какво беше още, песните им, нали, хваленията им, няма да им помогнат. Наказанието за предателство е смърт. Нека го знае тук, ако има някой такъв доносник, да знае, че наказанието за предателство е смърт. Не може да му се помогне. Освен ако стане и каже, като Петко Бачваров, вярно е брат Петър. Вярно е. Разбирате ли какво са правили с кандидат членовете на партията? Поставяме ти партийно поръчение. Отиваш в църквата Бачо Киров. Сприятеляваш се с Панчо. Не, ти в доктор Лом. Сприятеляваш се с Димчо. Ставаш им приятел. Помагаш им. И ставаш приятел с те. И докладваш кой, къде ходи, какво говори. Те знаят всичко, но сега е по-лесно, защото с телефоните ни послушат. Аз съм абсолютно сигурен, че ни по-нощи говорихме с сестра ми, тя не е съгласна с мене, но аз ви казвам една истина. Тя имаше една колежка, Захарина. Когато отида от тях, Захарина е от тях. И аз ти казвам, сестро, тая жена я пращат от държавна сигурност, да ни следи двамата, какво си говори. Не е възможно. Ти все се съмняв. Сега ще направим, викам, един опит. Други ден, няма да ти се обаждам, но аз ще ти дойда на гости. След работно време. Отивам други ден от тях. Нема я Захарина. И казвам, утре ще ти се обада по телефона и ще видиш, че Захарина ще бъде тук. Е, ти се съмняваш. Добре, бе. Обажда ми се. Сестра ми, след работа идвам у вас да се видим. Отивам, сестра ми отваря вратата и на вратата ми вика, тука е. Тука е. И още не го вярва сестра ми, пак казва, абе, стига се съмнява. Абе, подслушват ни телефоните, бе, аз като ти казвам.
Така. Нема. Абсолютно съм сигурен, тия телефони не слушат. И затова, моля ви се, никаква информация не ми давайте по телефона. Къде отивате, какво правите? Нека да върват по вас и да ви следат, нека върват и след мен да ме следат. Аз съм ви казал толкова ясно, кънчайте на конец. Кънчайте на конец. Но не се плашете. Ако имаш нещо, Антуанет, и ако не го кажеш, грях плашиш. Ако имаш някакво откровение си. Искам да кажа за телефоните, че това да ясно. Ела по-близо, че аз не зачувам. Е така, обърни се към хората. Или от тук, или от тук. Та, всъщност за телефоните и на мен са ми случаи подобни неща. За виденията в началото за сестра Бойка, обаче то същевременно съвпадна молитвата с тези, които са като лъжа учители. Да. И имаше в някакъв ъгъл на салон, ама то в далечината се виждаше, някаква жена сякаш свиреше на арфа, но като че ли заспала и в салона и хората сякаш се отнасят да спорят. Някаква жена приспива хората, свири им на арфа. Какво е това? Приятно учение, което им гаделичка слуха. За мисля, че Мария и някакъв друг мъж, Мария, където да. Нещо ще, там ще правят, като от анимационен филм такиви карикатури като образи, с някакви подмолни таки намерения под една врата влизат. Не знам какво е това. Ами тия анимации, това са, също са лъжи. Нали, измислени работи. С такива физиономи са сякаш имат някакви подмолни намерения. Ами това са сигурно и тоя мъж и тая Мария, които идваха да се препират там, са дошли да ни занимават с анимации и с лъжи, измислени неща. За сестра Нора и сестра е сестра е. Се молихме. Един гълъб, такъв, аз съм гледал, те са фенерли с такива опашки, такъвеца, но главните крила всъщност са главните пера, то без тях не може да лета. А какво е това? Гълъб, бял гълъб, обаче оскубани главните пера, без които не може да лети. Няма ги големите пера. Не може да лети. Да, крилата. И сякаш ама, това се отнася и за сестра и за нея. Отречи се от кръщение Святия Дух, отречи се от езица, отречи се да ти оскубаме перата и после ще крутуваш тук и каквото ние каеме това е. И ще те сготвиме накрая. Да. Така, друго. За Теодор, като се може момче, което иска ама тя излезе. Теодор, мъж. Да. Момчето. Да, иска да се задуми на него. Да, мъж седи в някаква така като катедрал, обаче тъмно, сам сякаш. Седи в катедралата. И още тъм... няма... Се вижда, да, иконостарски. Да, за сестра Имейла, сякаш на една маса се постила нова покривка, мушама покривка, не знам какво е това. И там, където се моли и казваше мило за всичките хора, сякаш като тъмно лилаво такова в тъмно, но едно голямо око насълзено постоянно се виждаше лилаво, не знам що беше така. И за болните от рак, които са, защото спомена силно книгата, там на корицата, сякаш може би каза книгата и ми дойде в съзнанието самата книга, пък може да не е. Малката книжка за Христос в Гециманската градина, която е изцеление във вяра. Да, картината Гециманската. Мирния договор. Болните от рак, мирния договор. Отричам се, изповядат се греховете и Господ ги освобожда. И да благодаря на Господа, нали, понеже тук ме болеше от дясно, докторите не можеха да установят, правих се сега ще видим какви са епикризи работи. И ходих на едно място, където видях, че е било като много старина такава сграда църква и се намазах с водата, сякаш така, и на момента ми спря болката. Но след 2-3 дни пак се появи, не знам дали беше вярата,
Но вчера гледах онзи ден с Илия Миланов предаване, за който се боли за, моли за болни хора, за изцеление. И аз си казах, да, ама те хората са там, аз не съм там, не мога. Обаче след това ми дойде в ума, че може да го направя от разстояние и в момента, който го направих, от тогава не ме е боляло. Благодаря на Господа и за другите неща. Вярвам, че са наред. Добре. Ела. По-силно вики, добре. За Бойко, като се може в началото, видях нещо за момент. Чето знаме с бял череп. Чето знаме с бял череп, нямаше това. Пиратско знаме. Ама... С череп. Чето знаме така да стеше и някакъв череп бял. Ами може и да има някакво... Некоя ли дрешка такава, нали, аз съм ви казал, който има в дома си дрехи или обувки с череп и кости, отваря врата за собственото си тяло за, на дух за смърт. И тя отваря, ако има такава блужа или обувки, ама може и да не обърна внимание, защото сестра ми купува на една наша племеница там, на детето и на бебето. Обувчици малко. И тя е казала, Лелиоани, какви обувчета си купила на детето ми? Защо бе? Купи ги така и така, еди откъде ми. Виж кой има на обувчета. Череп и кости. Кои са тия специалисти? На бебетата да турят череп и кости на обувките. Ми, сатанисти! Ми, сатанисти са тия хора. Да не би и тя да има нещо такова. Брат Петре, помниш ли, че Бойка каза, че е сънувала сън, в който и се казва, че ако не изхвърли книгите, ще се парализира. Ако не се? Ако не си изхвърли книгите, ще се парализира. Аз и оня ден също и говорих по този въпрос. Всичко да изхвърли. Нали знаете за тези книги, че баща е казал, нямам пари да ти остава, но имам едно богатство и това са книгите. Една стая пълна с книги. Една стая и аз вземах първата книга, вземах я, бехме с Димчо, Мнението на другаря Ленин за Лев Толстой. Чудесно. И сега, и тя каза тук миналия вторник. И аз казах, говорил съм, повече такива книги за Ленин няма, но като разрових, намерих още 3-4 книги за Ленин. Е, тук го каза. Абе, изсвърли тия буклуци от къщата си. Какво да правим? Не можем да се налагаме. А църкви се моли за Бога. А, как тия не казах ли? Аз не знам, това са салфетка. Предупреждаваме, като ти не ми носите. Ама това е салфетка. На салфетката е хартия, бе. Писано е на дрехи. Да се молим една дрехи. Дай да ги помажем. Ама те помагат. Да, добре, аз не го знаех, извинявай. Наистина не го знаех. В името на Отца, Сина и Светия Дух. След това да бъдат изгорени. Добре. Ще ти върна скобата, за няма да ги върна скобата. Ще дадете шамари. В името на Отца, Сина и Светия Дух помазвам тази кърпа за здраве, за изцеление и за вечен живот. За вечето е. Завесето. Добре, да. Да. Не, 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 с брат Мирослав и семейството му на Германии да бъдат на това място в град София, в цяла България, в Йерусалим, в Израел, в Украина, в Русия, в Америка, в Гърция, в Турция и по лицето на целия свят, където има събрани двама или трима. Амин, слава на Бога. Отдава Тина и Светия Дух. Амин. Амин.